днес ще ви науча как да използвате Cycle в Geometry Dash. Така, ето него поредното направено ниво. Така, мисля, че за тези, които играят от сега, Cycle преди не беше в 1.20, т.е. 2.1 не беше в този апдейт. И да, сега Cycle какво прави? Оголемява дадени обекти. Например, ако отидем при Edit, тук ще видим, че имаме едно такова копче с Cycle. И можем да го оголемим само до 2. Ама не искаме само до 2, а искаме да е точно. И затова тук ще използваме Cycle. Така, ще го сложим тук и ето го менюто. Значи първо трябва да сложим Edit група, тук ще сложим първа група. Така, тук груп център и група ID ще са 1. Тук не. Да, всъщност X ще го направим на 1.5. Ще изглежда малко странно. Да, мисля така да е. Изглеждаме, че доста малко се оголеми. Така, тук максималното за играта е 2. Но ние можем да го направим повече. Сега направим един огромен шип. Така, нека това нещо даже да го направим невъзможно, за да може играчите да не минават от тук. И да, така се ползва Cycle, оголемяване на обекти. Така, надявам се, че видеото ви е харесало. Абонирайте се за канала, харесвайте видеята и ще получавате още такова съдържание. Чао!